Уважаеми дами и господа, относно 975 долара, 1 цент, долар, 5, 25, 50, още един път, спрямо 75, спрямо 9, не с запетайката, същевременно паунд, евро, йена и лев. И пете фамилии. Честито, това бях аз, Антон Найденов. Как за 3 години, спрямо 15, спрямо за 32 години, се доказах без да мърдам оценката си за едно и също. Но къде са финансовите средства? Знаете, понякога не мога да лъжа това, което съм направил по-късно, защото е законно, правилно. Застраховах себе си, застраховах общо. И когато си мислите, че някой може така да си взима каквото си иска, най-вероятно отговорът е... Бе, що ни го убиваме, защото пак е общо, пак така по-късно и отговорът... Добре, бе, останете, що ни ги отрепите, като е било по-късно спрямо интернет, ги намерете тях, че аз да живе по-дълго. Та въпросът ми е, има продължение за разликата. Де-факто винаги можете да продължавате така. Спрямо алчността ви, мога да ви кажа, че няма друг като мене в фамилията, толкова по-късно в Нью-Йорк, ай така да се разхожда с хубав тип продължение, но естествено не съм нещо повече от кое. Секунда. От това вече. Защо? Защото дойде времето да се успокоите малко, да влизате там, където не сте канени и не по този показен начин. Къде? Аз отричам да съществува такава ситуация. В момента обаче много шумометърно гнусно спрямо устата ми. С духането. Въздух. Или не се пресняйте, аз винаги се грижа добре за здравето. Така е препоръчително.